Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и добре дошли в The Last Case of Benedict Fox. Това е едно хорор платформърче, което е на типа Metroidvania, в който разкриваме някакви части от една 2D карта, която има някакви кри различни тайни. Ние трябва да се връщаме напред, назад и такива неща. Често казано ми се стори доста приятно от това, което видях на играта и реших да я пробваме. Затова нека да я пробваме заедно. Благодаря много на тези от вас, които са тука. I want to play on the default settings. I want to customize where the challenge lies. Аз искам на дефолт да играем. Не искаме нещо по-специално. Така, казват ни, че това е някаква... Така, добре. Не искаме спойлери. Какво остана? Реши, че заби нещо. After the end of the Great War, it came to light that atrocities were being committed, not only on the battlefields, but also beyond them, in secret workrooms of the First Circle. To try and stop the vile endeavor, Ordo Iredei came to being. Its purpose was to restrict unauthorized research, experimentation and exploration. Уау! И изведнъж някаква брутална визия. Are willing to be controlled. Това аз ли съм? Бенедикт Гащи на вашите услуги. Остана тук. Но, между другото, първоначално изглеждаше много съмнително. Чайте сега да ви в битката пак стоя. Да преговорим. Така. Това ни е пари. С Хикса ни е атака. Задържаме Хикса за хеви атака. Така. Има мистър Плахини някакъв. С това се прицелваме и с Хикса съм убиец. Добре. Значи така ни е атаката, но имаме някакво забавяне. Имаме и някакъв пистолет. Хайде да видим. Ама нещо отзад ли ме стреля? Бата, аз през цялото време се мисля, че нещо зад нас не стреля. За щастие това май нищо не мога да направя. А какво е това, което свети? Като се... Приближаваме до някакъв ръб, има нещо, което свети. Добре, има ли как да се хилна? Да, има как. Яко. Батенци, това изглежда много приятно. Добре, хилнахме се за момента. Не знам защо съм постоянно в някаква паника, че някой ни стреля отляво. Аха, когато имаме видимо индикатор, че... Те някакви пипалца! Оу, шит! Ние сме някакъв демон ли, бе? Това дето... Това ми говореше по-рано... Какво е това, бе? Това ми говореше по-рано някакъв демоничен глас. И аз ще я кажа, че е като Venom, примерно. Can you give me another notification? I damaged this one. We'll find him escape. I'll see what I can do. 29.
Добре. Отиваме там. А през коя година се развива действието? Защото са много готини автомобилчетата. А интересното е, че комбат системата всъщност е някаква тегава. Аз мислих, че ще е някаква много по-лесно. А то всичко това е обвързано и с някаква история, с някаква сцепена графика. Много интересно. Е, това вече ми е доста... А! Веномско. 1925 година дядо ви Бенедикт Гашли е отново в играта. Какво е това гол? Къде отиваме? О! Къде се намираме? That's strange. There was no mention of a child on their farms. Do I have a sibling? Това не е някакъв роднина. Имаме някакъв роднина, за който не подозираме. Много интересно. Добре, има ли някаква карта всъщност? Какво се случва? О, мап! Ето. А картата е някаква много маличка. Добре, добре, добре. А имаме насам. Пиано! No thanks, пианиста Реди Рими с 300. По-спокойно, господин, много е яко всичко. Чак са, имаме само пиано, нещо друго. Бат, изглежда брутално яко тая игра. И тук ни е банята. Ще вземе ли едно душче нещо? Да загладиме косъм. Малко да измиеме. Ножа. Това прозвуча доста двусмислено. Алекс, жив и здрав машинка. Всичко най-най. Раждаме. Напред и нагоре. Тук чувате ли някакви... някакви разкъсани страници? Добре, търсим още такива. А това какво е? Някакво радио? Аз тук усилвам и намалявам. Аз това сменяме частотата. Това дали има някакво значение? Добре, може би в последствие ще разберем нещо повече за това. Ооо, дроуър. Я да видим какво имаме тук. Ооо! Ма тя тая игра изглежда зверската вече, бе! Имаме някакво пъзълче. Тие можем ли да ги въртим? Rotate left. Ма това ми стана някакви зверски, ми се качи интерес към тази игра. Добре, търсиме три забъркани символа. Окей, окей. Имаме някакво портмоне, тук имаме аш. О, има някакъв ключ. Давай ключовете. Хопа. По-друго. Позехме. Имаме някакъв ключ с символ на него. Така, имаме разкъсаната страница, бебешките жаби. Това какво е? Bits and pieces. Имаме нож, имаме пистолетче, имаме Miracle Water. Батенц, тя тая игра изведнъж стана брутална. Добре, бе, чакай, там свети нещо. Само това ли е? Сигурно не сте, че нещо друго не е. А това тук какво е? Добре.
Явно можем нещо да правим. Добре. Нека оставим. Или? This must be the woman my father loves. The embers of love are buried beneath the ash. Всичко наред ли? Обаче това скърцане. Тука? Къде отиваме? Чакай. А, моля ли? Само се върнем го. Баде, много е брутално всичко. Тук какво имаме? Имаме врата. О! На която също има някакви символи, които също се въртят. Батенци, тая игра е най-добрата. Добре, сега вече мисля, че спокойно. Всъщност, нека да видим картата. Имаме си някаква къща. Тук също имаме някакво място. Тук имаме... А, всъщност това е... Това е онази врата. Да, ние горе-долу сме били навсякъде. Ами дайте да видим сам. Блъд. Какво? I got a bad feeling about this. I'm supposed to be the one with bad feelings. Hold yourself together, Benedict. Мистер Пухи? Тук има някакви трупове. Какво става? Това баща ни ли е? Бате, не знам, баща ни изглежда по-млад от нас, смисъл топ, чака, трябва да се замисли. Ооо! Има някаква тайна врата. През спомените му. Ние влиза... О, вау! Бат, тая игра не спира да ми изумява. Какво става тук, бе? Бате, ние сме в някакъв... Стомах ли сме? Ние в спомените ли сме му или в стомаха му? Ай, гледайте отзад, изглежда брутално. Все едно съм в някаква зеркска база. Тук нещо ще ми изяде, брат. New Era. Ето, някакво пипълце се подава. А, какво това? Имам пистолет. Ще стрелям! Какви сте работи? Какви сте работи? Не ме пипете, изроди. Тия май са безкрайни, я да се махам аз. О. Надолу мога ли? По-скоро тук е някакъв дабъл джамп. Или не? Е, what? Няма ли... Няма възможност да го скочим, това ли? Бенедикт! Надъхай се, маняче! А, така! The
like a phlegm in the lung. It sticks to the mind. Какво е това, бе? Пърделников. Тук нещо ще ме убива ли? Тук има нещо под нас. Amplificator. Without it, you won't be able to use my abilities fully. I can barely be of help to you. А мога ли насам? А, не, не мога. Не мога надолу. Тоест, някакъв двоен скок ще анлокнем те първа. А, чек, чек, чек. Я да видим. A notebook page describing the keys. Ооо. Тратни ключове. Ние имаме един, между другото. Тратни още два. Какво е това отдолу? Да пробваме ли да се бием с него? Баденце. Брутал историум? Какви сте работи, бе? А! Вратата е заключена, Майкъл Джордан. А какво е това вдясно, бе? Нещо, което свети в лилао. Тук не мога да се върнем, обаче. Осъзнавате ли го? О! Това можем ли да го рефлектнем, бе? Чакай, чакай. Умирам. Мале, тие са брутално тегави, бе. Ние играме Dark Souls на платформерите. Което е доста яко. И то ми гъргори там. А, чакай, тук отдолу. Оп. А това долу какво е? Някакъв деформиран череп. Дай си ми черепа, бе. Е, чичко. Деформираният череп на делото Иван ме интересува. Че да гледаме едно око на картата само. Така, добре. Имам някаква представа. Докъде сме я докарали. А, тук нагоре ли продължаваме или на лел... Надясно. Мале, чайте, че за момент решиш, че пак нещо ни заби. А, аж, моля ти се. От време на време има някакви лагове. Organization... Я? What is the device that amplifies our connection doing in my father's memories? No less in the hand of the organization's rat, Benedict. Добре, може да се катерим някъде нагоре. О, къде отидохме? The turnkeys must perish for you to find your way home, Benedict. А, какво е това? Телепорт. Къде се телепортирам? Тук мога да се телепортирам. И за какво ме да се телепортирам тук? А мога да се телепортирам вкъщи? Къщата. Ми не ми трябва. Добре, може ли да не се телепортираме никъде? Мога да се рефюлнем и се секюрваме някакъв инк. Ние събираме някакво мастило. Тоест това ни е като някакъв сейф този телепорт.
Я видим пък картата. Тук имаме някакви... Имаме някакви местенца, на които не сме могли да отидем. Добре, тук имаме някаква стълба. Добре, продължаваме напред. Тук... Можем ли нагоре, бе? Не можем. Бате, арта! Арта на тази игра е... брутален. Стигнахме предния път ето тук и цъкнахме не и това. И се появи някаква физиономия и тук ни крашна. Ой, това... Моли да е... Това е някаква врата, която ни крещи. А каква е тази зелена предня? Добре, продължаваме надолу. Тук не трябва да стъпваме по това, защото ни убива. Тук... предполагам, също ни убива. А, чакай бе, шака, тук не падахме ли при то пясък? Тук това не можем да го скочим с този единичен скок. Много е доволно. Много удоволствие ми доставя убиването на някакви гадини. Така са го направили. Тук някакви неща висят от тавана. Брутално и яко изглежда задна, смисъл бекграунда на играта. Супер красиво е всичко. Това е тая леля, бе. Това не съм ли аз, бе? Това е леля ми с мене. Оу, чекайте. Да видим картата само. Как се развиват нещата? Добре. Може ли да зумалът? Идеално. Добре, дайте за сега да си напредваме. Или поне доколкото можем. Пък ще го измислим. Коя ми е любимата игра? StarCraft ми е любимата игра. Това е? Висти работи. Това обаче не изглежда като да ме атакува. Мога ли да... Нещо... О, не! Много е странно прицелването. Добре. То нещо държеше заключено ли или какво? А, не. Тук има още някакъв крокодил. Я, това какво е? Някакъв... Изглежда като някакъв портал. А, това е такова сейф, бе. Точно портал си е. Рефилваме. Секюрваме някакво мастило. Да, веднага усилвам звука от играта. Казвайте, ако има някакви проблеми. Я. Yeah. Това ми се струва някакво заключване. Какви са тия неща, които... Добре. Тук какво? А, не, тук трябва да мине. Тук има заключена врата отново. Пак горе. Изглежда ли
Не. Добре, я да видим сам. Оу. Мале, тук... А, тук може нагоре. Има и някакво зелено. Бате, много е красива тази игра. Това, тук си отваряме шорткътче. Easy game. Тук е нагоре ли сме? А какви си тия психопатски звуци, бе, брат? Горе има някакъв... Има някакъв като портал тук отново. Я, какво е това? Какво е това? Рифт! И? Какво прави с този рифт? Нищо не мога правя. Освен да дам бек. Всичко натискам, нищо не се случва. А какъв то символ? Я! Това прилича на то ключ, който ми трябва за балконската врата там. Май. Нямам представа. Добре. А тоя рифт, ако стрелнем, примерно нещо по него. Аре, бе. Малко да свалим надолу, не можем ли? Нямаме патронки. Добре, да кажем, че... Прибих се. Че все още не знам какво трябва да правим. С тоя рифт. Някой, ако има някакви идеи. Тук пък нагоре не можем повече. Добре, отиваме наляво. Остава тук, бе. Каква е тази свиня? Аз направо си чезнах от екрана. Чакай, бе. Стреля, бе. Оу, шит, Ири! Брат, чакай, че ме размазва някакво чудовище! Ири, живо и здраво! Аз как го... Атаквам това. Аз нямам патрони. Добре, чакай. О! Вземи си! Някво! Мръсно пипалце! Имаме ли хилч? Имаме. Имаме бала ти. Чак, аз му фанах цаката, аз съм мастъра. Мастъра на пипалцето! И се уморял. О, обаче така като ни фрасне и няма мърдане. Имаме ли някакъв даш, примерно? Даш, ако имаме, ще е ново. Щупи ми главата. Бих казал доста еротично. Уау, добре, това е някакъв първи бос, предполагам. Дайте да видим се. Всъщност. А, става, бе? Тя играта е най-лесната, бе. Е, ти лут ли си, бе? Аз не мога да повярвам. Възможно ли е да е толкова лесно? Упс. Добре, тук мога да ползваме това. Защото иначе ще ни дойдат повече тия.
мирни. Мирни. Упс. Но чакай, аз сега осъзнах. Я че мога да се хилнем. Тук какво става сега? Оооо! Кълцаме библиотекарката по пъпчиците. Бързо! Куц! Мръсните пъпки! Не знам кой си, но те обичам! Но сега се биеме с библиотекарката! О! Убихме? Не! Нещо трябва... Кълцаме отгоре! Кълцай! Какво става тук, бе? Тук не крашва нищо! И убиваме библиотекарката! Не мога да повярвам! Yes, baby! Чакайте. Сейф. Yellow Wolf. Стико. Стико. Бабе. И Велиславчо. Живи и здрави. Мале, Велиславчо прави 5 години машинка. Казвай, кога ще идваш в България, за да подготвям пакета с подаръци. Жив и здрав да си, Велиславчо. Всичко най-най. И Yellow Wolf. И ти машинка. Всичко най-най. Уау! За вас убихме боса и заради вас все още не е крашнала играта. Да, OBS. Какво стана тук сега? Чакайте. Аз исках той да ми даде някакво умение. Той ми даде баба ти. Имам някакъв асансьор тук. Чакай, бе, брат. Какво е това? Father Study. Вау. Опа. Тук имаме някакъв спомен. Пиеме някакво чайче ли? Това остава тук, бе. Ама чакай малко, бе. С какво интерактвам аз? Снимай! Добре. Имаме комбинацията за... Аз дори не помня къде беше това. Това просто можем да го видим, ние го снимахме и цъкам бек. И next, rewind. Не бе, дай next. Още някакво място. А или това е баща ни? Баща ни се е карал с дамата. А! Можем ли да зумнем в книгата? Или в дамата? А тя къде е? Грамофона, виждате ли? Дали е на някаква специална частота? Я rewind. Mage Seekers. Не съм играл, май. Даже със сигурност не съм играл.
Чуй се. Книжката си прибира. И тази бяга. Тук вземе ли някаква важна информация? Освен това, радиото. Не виждам аз друго. Екзит. Какво остава тук, бе? Мали, скара ми е къла, мело, аз че чакайте да спрем алертите, между другото. Брат. Не знам защо така ме стресна. Честито на Мефистофел. Мело, аз че. Дай да изпратим. Имаш 53 подарени съба и си съб от 200 години. Дай да ти изпратим и на теб един подарък. В България си, нали? Ако си в България, прати ми две имена, адрес на... Е... Кога ще си идваш в България? Какво се случва тук са? Добре, не знам. Добре, да знаеш, че имаш да вземаш. Да вземаш. Така да се каже. Така че ако ще идваш към България, казвай, вижте, тук се случват някакви... Някакви бели прахове. Тук нещо можем ли да правим? Имаме някакво... Е това зеленото. Е с някакви въпросителни според мен. Но това е май нещо, което те първо ще можем да разбираме какво е. Че е слезнем долу. Любенов. Мерси много, братле, и на тебе. Вау. Тая вечер има супер много събове на фона на 1 милион краша. Я чакай да видя. Къде мога да се кача? Горе в къщата, в офис на бащата. Как бе? А тук се случват някакви крипи неща обаче. Мърдат някакви бюра, някакви столове. Така, сега, ако не се лъжа, в рамките на предния епизод намерихме някакви символи някъде. В какво бяха тия символи? Едни три символа. Даже ако не се лъжа, аз ги снимах на телефона. Е, много ясно. Благодаря ти. Всеки си има всякакви разходи и какво ли още не. Яви, аз какво съм снимал? Е, то от миналата седмица. Значи, вижте колко тъжно. Снимал съм ги тия символи. Чакай, дали ще фокусира. И също времено съм снимал и някакъв син екран, бате. Защото това ми беше миналата седмица живота, разбирате ли? Така. Добре, имаме тия три символа, които бяха, мисля, че някъде в къщата. Нека да... къде е картата? Не се смейте. Не се смейте, брат, аз ревах. И още ще ревя, ако това продължава. Синия кран е направо се будя изпотен в 4 часа през нощта. И някакви синия кран е така тук. Бам, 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 бам. Така. Чакайте сега. Шака, къде ми е меча? Ама в тия помещения не може да си вадиш меча. Верно, че тук дойдохме. Кефи ми обаче това колко е непокисти с тази чаша уиски. Само че тази чаша, дето му е в ръката, сякаш е празна. Това бе. A wondrous device that helps me safely reach for the companion's abilities. О, някакви... Кажи ми, че някакви сили ще имаме. Двоен скок. Имаме много нужда от двоен скок. Ембър?
completely worthless to me. No one knows what to do with it. But if, along the way, you've dug up any bits and pieces of memories, feel free to browse my wares. Miracle Water. Какво е това? Нещо апгрейдваме с това. А, можем ли нещо друго да си изберем? Не, просто апгрейдваме. А, не, ето. Ема, то струва... Increase amount of healing. Добре, имаме само 100 лева за сега. Можеш ли да го апгрейдваме едното? Чакай. Имаме ли някакви други неща? О, да! Какво е това? 100 лева струва. Аз си го купих, без дори да знам дори какво е. Някаква лупа. Много слаб. Само тия двете ли ги има? Добре. Я да видим. Първо това. Какво е? О. Има някаква свиня вътре ли бе? Чай, как да го завъртя така, че да го виждаме нормално тоя изверг? Здравей! И какво? Той изпърдя нещо и приключихме. Не, явно нещо трябва да му направим. Може би нещо да му дадем. Нямам идея. А това какво е? Това е Stone Plate Device. Моля ли е тук нещо да го разкопчея? Това като граната ми изглежда. Но да, вътре има някакви лудници. А, добре, къде беше? О, е тук беше, бе. О, така, аз го имам това снимано. Значи това е... Как го въртя? Добре. Това е наляво. Това е така, а това е надясно. Oh, yes, baby! Чакай. Тия ключове не ги ли събирахме там в мазето? Тук всичко свършихме, вече не ни дава да цъкнем. А всъщност тук също имахме един ключ. Мога ли да сложа ключ тук? Не, мога да заумна. Добре. А долу на долния етаж имахме едни ключове, помните ли? А там горе... Аз мога ли да отида горе? Видяхте ли как горе ни светка нещо? Ей тук горе. Не, е, сега се вижда. Горе над книгите има някакво нещо, което светка. Трябва да отидем горе по някакъв начин. В смисъл, ние тук можем да отидем горе, но... Добре, също, дай да видим първо. Тук моля да прескочим някъде. Трябва да отидем долу в... О, я? Тук е девент. Тук е някакво много червено. На пианото трябва да изсвириме нещо, което дори... Трябва да намерим най-вероятно някакви ноти или някакви символи, които да ни казват. Доста интересна игричка, между другото, е вълго. Добре, отивам в мазето. Тука. Аз тия символи ги бях забравил, бе. Тоест ние трябва да намерим и за тия символи някакъв. И за тях трябва да намерим някаква схема. А тук какво беше? Тук имаме някакви ключове. Кво е това? А ние имаме... Ние ги... Увисваме тук тия ключове и отключваме нещо ли? Кво се случва тук?
Отворихме някаква врата. Lock him up though. He must have had something they wanted. Тук виждам някакви notes of a madman or a genius or both. Wait a minute. I swear I've seen something. Това е някаква дърворезба от 14 век от неизвестен артист. Някаква дама. Добре, взимаме от това. План. Тук има някаква разкъсана Деричо. Тук имаме да отидем някъде нагоре. Какъв е тоя голем? Да не изгрухти, брат. Ще падна от коня. Добре. И дотиме някъде горе. Go up. А! А! Отворихме тази врата. А от тука още нагоре? О, какво е това? Rotate left. Тук ни трябват някакви символи. Добре, добре, тук нищо не знае. Уоу. А тук? Това какво е? Кугай дор. Трябва ли нещо да натисна? И брат, тази игра изнес стана някакво брутална. А, чак, какво? Това изглеждаш сякаш. Това е слезнало надолу. Така ли беше преди? Не, не беше така. Добре, какво сега? Имаме някакво помещение горе. Чак разгледаме картата. Изнес станаха нещата много интересни. Така. А от този маняк можем ли да си купим още нещо? Трябва да видя. Тук имаме някакво помещение. Я да видя тук горе. Тук горе какво беше? А, да. Е, тук нещо няма. Привет, Ариоше. Привет. Димитров, машинка, жив и здрав, всичко най-най. Ха, добре. И тук имаме някакви символи. Добре, това, което ме интересува, е мога ли тук да... I met him once or twice. He was a respected figure in the first circle. A true scientist with a bright future. It makes you wonder what could have been if you know. Моли нещо. Free to browse my wares. О, ето е, това какво е? Smoke bomb. Не, не ми трябва smoke bomb. Искам двоен скок, брат, не искам smoke bomb. I've got what I needed. Till next time. Добре, а ако се телепортираме тук някъде, всъщност ние докъде стигнахме тук? Тук имаме някакъв... Или всъщност да сложим край на този епизод тук, а? И без това, този епизод е сумарен от няколко предни. И аз докато монтирам и събера всичкото на куп, ще си създам впечатление къде сме пропуснали да отидем,
къде трябва да отидем и какво ни предстои от тук нататък. Игричката изглежда доста интересна, така че определено мисля да се видим скоро във втория епизод, така че ако ви изкефило това, което сте видяли, цъкнете по едно лайкче, дизлайкче, разбира се, ако не ви е харесало, ще видим скоро във втория епизод на странният случай на господин Бенедикт Жаба. Чао, чао от мен, машини, всичко най-най.